Добър ден на всички. Освен този протест, който е за цените на тока, смятам, че много от хората, които сме тук, знаем, че може би много по-голям проблем във Варна е циклението там. И аз се постарах и съм направил нова фирма за общината, която е ковчиката на Кирчо, и просто молявам да отделим 2 минути и да отидем да му оставим там, да си я има. Ако се присъедините към мен, да отидем да занесем на входа. Това е. Само да допълня, че освен на правителството, мисля, че във Варна главният виновник за този протест е Тим! Долу Тим! Долу Тим! Долу Тим! Долу Тим! Ако се присъедините към мен, да отидем да занесем на входа. Това е. Братя и сестри! Ако се присъедините към мен, да отидем да занесем на входа. Това е. Братя и сестри! Само да допълня, че освен на правителството, мисля, че във Варна главният виновник за този протест е Тим! Долу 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 Тим! Чувате ли Тим? Долу Тим! Уважаеми граждани, не забравяйте да подкрепите и подписката за местен референдум, за да спрем Тим да застрои крайбрежната ни алея на Морската градина.